Здравейте, твичери! Да ви разкажа малко повече за зарибяване 2019. Какво ще правим с това зарибяване? Правихме го миналата година, както и ще теглим печелившия от наградата с тайния код. Както знаете, всеки месец има таен код. Който види кода, пише го в коментар. Накрая на месеца аз избирам един печеливш от вас и той печели примамката. Този месец примамката ще е на японската фирма Jackson. Даниел. Една моя любима примамка, някой от вас ще я спечели, чакам ги да пристигнат, че са изчерпали количествата и ви я пращам на този, който е спечелил. В края на клипа ще изтеглим печелившия. Аз съм Михаил Петров, вие сте с канала на Twitch Fishing. За тези от вас, които не знаят, това е канал свързан само единствено с риболов, аутдор приключения и куп други интересни неща. Натиснете subscribe бутона, дори и вие, които знаете за канала, не сте го направили, по този начин ми помагате да вървя напред и нагоре. Забравих да кажа, този месец тайния код е SOS Rivers, който е направил, който е разгадал кода на SOS Rivers. Това е една съвместна кампания с една рекламна агенция BBDO и WWF. SOS Rivers, някой от вас, който го е написал, ще спечели примамката този месец. Ако не сте гледали клипа с изчезващия воблер, който за смарт воблера, който се адаптира към околната среда, може да видите видеото тук. Не знам на кой ще се падне, за това така правя. Да говорим сега за зарибяване 2019. Миналата година направихме голямо зарибяване с Бачи Краси, събрахме 600 лева и купихме 6000 американски пастъри, които зарибихме в река, в която никога не е имало балканка. Впоследствие други колеги зарибиха и с балканка, така че реката има смесени риби. Как събрахме парите? Никой не иска от вас пари. Просто правиме търгове във Facebook. Може да видите в групата, във Facebook групата Twitch Fishing. Между другото, там сме много малко, пък стават доста интересни неща, има интересни постове. Така че тези от вас, които не са я намерили и не са я харесали, долу в описанието ще сложа линк. Там вървят търговете, както и в White и Ultra White риболова. Какво представляват търговете? Аз пускам една примамка. Помежду другото, сега точно преди работа мина стар класик Иванов, той ми е комшия и ми дари ето тази макара Шимано, която също ще отиде на търг. Много прилична макара и върти доста добре. Единственият минус, който е, че като се тегли аванса, не свири. Аванса работи, но просто пластинката, която издава този така иначе приятен звук, я няма. Но макарата е в перфектно състояние. Взимана е от щатите. Като са били там на бригада, радвам се, че ми я дари. Още днес отива на търг. Най-скъпия воблер, който се продава на търга, беше един хендмейд ръчен седефен воблер, който марката е Пияната Тояга, така си го е кръстил Илян. Той се продава за 100 кинт. Стартирах кампанията, като давам 100 кинта от себе си. Пуснах шапки на търг, много мои приятели се включиха, пратиха ми примамки. Изобщо става супер забавно, пък и полезно за реките. Много е модерно ютуберите да се селаутват, аз ще го направя с цел за рибяване. Пускам един пак с всичките 11 дизайна на стикери, които имам. Принципно стикерите се продават по 3 лева, ако си вземете над 5 броя са по 2 лева. Този обаче сет ще е за зарибяване и ако този сет от 11 стикера мине 50 лева, си бръсна брадата, пичове. От вас зависи дали ще му обръснете. Ето част от дизайните. Twitch Fishing. За малко да падне телефона. Штука. Любимия ми. Ето този. С черепа. Тука. Зомби баса. Другата штука, която изяжда слънчевка. Тя също ми е любима. Я да видим има ли ги всичките. Бялата риба, която изяжда златна рибка. Двете пастърви. Балканска и американска. Бас на силикон. Man I Love Fishing. Милския стикер, както виждате. И още един милски стикер, който го нямам в момента. Но ще ви го покажа. Ей, на тук. Това е пичове. Мега селаута. Ако някой от вас вземе стикерите за 50 кинта, си бръсна брадата. И без това отдавна не съм го правил. Този търг ще се проведе в Facebook групата Twitch Fishing, така че не забравяйте долу да я лайкнете и там ви очакват доста интересни неща, както ви казах преди малко. Доста от вас попитаха
откъде да вземем зарибителен материал за пастърва. Всеки иска да си зариби близката до него река. Преди да зарибите река, трябва да знаете поне десетина неща. Ще мина през тях набързо. Ще оставя линк долу към една статия, в която подробно пише как се зарибява, къде се зарибява, откъде се взима зарибителен материал и т.н. и т.н. Най-важните неща са да зарибите река, която преди е имала пастърва, но се е изчезнала по ред причини, изловили се и така нататък. Хубаво е да зарибявате с балканска пастърва. Особено в реки, които има балканска пастърва, не е окей да се пускат сивени, американки и така нататък, защото те вредят популацията на балканската пастърва, а на нас балканската пастърва ни е най-ценна. Тя си е местен вид, с който българите се гордеем. Края на април или края на май. Това е най-подходящо време да се зарибява с малки рибки, които са между 3 и 5 см. След като вземете чувалите, е хубаво, нали, след като вземете чувалите, имате определено време. Те ви ги пълнят с кислород, имате определено време да стигнете от точка А до точка Б, така че всичко трябва да е много организирано. Най-добре е да не рискувате да правите сами, ами да се консултирате с някое сдружение, което го прави всяка година. Има такива сдружения. Всичко се прави, пари не се дават от държавата, всичко се прави от собствения джоб на риболовците, за да има какво да ловим. Особено на малки рекички, много бързо се излагат пастървите, за съжаление бракониерите не спят. Помежду другото, всеки път забравям да направя клип за бракониерите, аз ще е много интересен. Миналата година аз давах парите на едно сдружение, което смятам, че е пример за това как трябва да се прави, как ще се получат нещата в България. Поне за мен тогава светлина има. С какво ме впечатли това сдружение? Организирали се N на брой хора, събират си членски внос, този членски внос те плащат заплата на охрана на реката, който пази даден участък, в който са повечето от рибите. Човека е с бинокъл и мен ме е спирал веднъж, аз ходя доста рядко на тази река, но ме кефи организацията им. И няма, ровене по кофи, глоби, с яра, полиция, въобще много строго и доста са стреснали бракониерите в района. Смятам, че така трябва да се прави. Самите те ходят, защото един човек не може да опази цяла река. Самите те ходят, когато имат време, ходят през нощта, хващали са бракониери с парашути от ромски произход вечерта. Хващали са и българи с под 40 балканки в кофата. Така че бракониерите нямат цвят. Повече от половината пари, които съм предвидил, са събрани. Който иска, може да се включи и да посети страницата. Зарибителен материал може да вземете, както ви казах, от Тошков чарк в Родопите, развъдниците в Триград. В град Девин също има развъдници. Това, което трябва да направите, когато отидете да вземете балкански пастърви, да поискате документи, да ви уверят, че това наистина са балкански пастърви. Сега тук в статията пише, че има два вида пастърва, балканска пастърва и кафява пастърва, които всъщност са един и същи вид. Просто едната е свикнала да живее в езера, различават им се само латинските наименования. Едната е свикнала да живее в езера, пък влиза в реките само когато се размножава, другата си е постоянно обитаваща в реки. Това, което трябва да се вземе предвид и това, което трябва да питате хората, от които купувате пастървите, както и да ви представят документ за здравословното състояние на рибите и т.н. и т.н. Това също е важно. Най-важно е, ако решите на своя глава да зарибявате, като стигнете на реката, да не сипете всичките риби в един район. Първо се поставя плика в водата, темперира се, защото вие примерно може да сте го возили в колата, да е 20 градуса, 30 май месец, реката си е 10-15 градуса, изведнъж като буфнете всичките риби, те са малки и умират за нула време. Слагате чувала в реката, отваряте го, малко по малко сипвате вода от реката и така темперирате рибите и след това почвате да ги разнасите по реката, като най-подходящите места са най-непристъпни, защото ако ги зарибите примерно до селото или там, където минават хора близо до пътя, вероятността да се изловят е много голяма. Така че отивате при най-непристъпните места, газите през реката с гащеризони, с едно кепче тук във вирчето, там във вирчето, в реки, които е гъста популацията на пастърва, въпреки че те са малко, няма смисъл да се зарибява, защото другите риби ще ги изядат. Пък и щом те вече, дивите риби са там и популацията е добра и се размножават, няма нужда от вие да правите зарибяване.
накратко това е за зарибяване 2019. Този път ще зарибяваме с балканска пастърва. Края на месец май или началото на месец май. Примерно средата на месец март ще приключи търговете, защото все пак това си е доста занимавка. Нон-стоп се тича до еконт, взимат се някакви воблери, взимат се някакви пари, цъка. Голяма занимавка. Мислех тази година изобщо да не се включвам, защото миналата година имаше много такова. Ти не казваш къде ще пускаш рибите, ти такова, ти му накова. Някакви мрънкачи се навъдиха и направо ми убиха желанието. Но пък заради някакви, които дори не участват, само искат информация и такова, няма се отказвам, даже ме нахъсват повече. И до година пак ще го направя. Пък вие си мрънкайте. Да оставям линк как подробно се зарибява с балканска пастърва. Благодаря на истинските Twitch Fishing маняци, които останаха до края на това видео. Сега теглиме печелившия и не забравяйте да се абонирате. Търсете тайния код и през месец март.